успешно от миналата. Мисля, че благодарение на общината и на кмета на града Иван Алексиев са създадени идеални условия, за да може клуба да просперира и тая година. Знам какво ще очаквате, какво ще гоним, какво ще търсиме, какви ще са целите. На всички трябва да е ясно, както и миналата година, така и тази. Отбора има една единствена цел – да побеждава във всеки матч. Оттам нататък, ако станем първи, влизаме в по-горна група. Ако станем втори, играем бараж. Но целите ще ни бъдат изключително високи и всичко ще зависи от нас. Така че няма място, ама как ще се представяме, трябва ли да влизаме, ще има ли средства, не е ваша работа. Значи целта е всеки матч да се играе за победа, 13 кръга имаме и се надявам, казвам ви, да се представим още по-добре от първия сезон. Бюджетът на клуба е осигурен благодарение на общината и господин Алексиев, така че тези неща не трябва да ме касаят. Създали сме отлични условия за тренировки. Ще бъдем и на едноседмичен лагер. Така че това, което се иска от нас, сме го направили. Надявам се, както и първия сезон, така и сега, и вие да направите това, което се иска от вас. Надявам се и пожелавам се и за вас по-малко контузии и още по-добър сезон. Успех ви пожелавам. Момчета, здравейте от мен. Аз първо искам да поздравя с новата година. Да ви пожелая много здраве, много успехи, не само в професионален план, но и в личен. Да ви пожелая по-малко контузии, защото във вашата професия това е важно. Но първо, преди всичко искам да ви поздравя за отминалия сезон. За отминалия полусезон. Кой път иска да говори, СМ първенец на Б група е ОФК Поморие. Тоест ви. Ни. А каквото иска да си говори. Както и да е в момента класирането, никой не посмя да отрази след приключване на есенния полусезон, че есенният първенец е ОФК Поморие, за което ви благодаря. Значи, в началото на първенството ви казах, че ще гоним цели да сме в тройката, нали, в челните места. Помните какво коментираха опонентите ни, 108-мешен отбор, вие сте първите изпадащи. Само че доказахме на всички, че сме първи в групата, не случайно. И не случайно интереса към голяма част от вас е много голям. По простата причина, че тук положихме всичко на професионална основа. Виждате, аз не събъркам спортно-техническата част, не ми е работа да събъркам. Както господин Ралев не ми събърка в финансовата част, а го иска, което е нормално. Благодарение на тренерския щаб, на цялото спортно-техническо ръководство, тук са изградени и създадени перфектни условия за работа. Така че първо поздравление за доброто представяне. Съжалявам за последните два кръга, че така се случи, но нормално е, натрупа се умора. Но нека се радват някои други на наш град, че водят в момента класирането, но не са есенни първенци. Това го казваме за медиите. Защото медиите неглижираха ОФК Поморие. Говоря за централните медии. Неглижираха ОФК Поморие, неглижират феномена ОФК Поморие. По простата причина, че никой не обича добрата организация и никой не обича някой друг да ги би. Говоря за противниците. А ние точно това правим. Но това се дължи благодарение на вас, на вашия труд, като цяло на тренерското ръководство. Така че от тук нататък какво предстои? Предстоят още 13 кръга, които ние трябва да си ги вземем. От там нататък да умислят противниците. За нас е ясно. Всеки матч излизате за победа и всеки матч играем за победа. Няма значение вънка, вътре, кой е срещу нас и кой е с нас. Финансово клуба е обезпечен. Предстои всеки момент и гласуване на бюджета, където също са предвидени сериозни средства за издръжка на клуба. Така че зад клуба седи община Поморие с целия си ресурс.
Мисля, че това е достатъчно към финансова гледна точка да сте спокойни. За миналата година всичко е изплатено, нямаме задължения, нямаме ангажименти към никой. Надявам се, че така ще продължим. Отговаряме в момента и подготвителния лагер. Отделно Поморие къв стартира. Отбори с традиции не могат да създадат такъв турнир, ние обаче създадахме. Така че всички предпоставки за едно добро представяне на отбора като цяло го имате и всичко друго е във вашите крака и глави. Защото ръце не участва в футбол. Дайте всичко от себе си, за да постигнем това, което се залагаме като цели, защото това е шанс за вас, шанс и за младите момчета, които идват след вас, и да докажем за пореден път, че Поморие наистина е най-футболният град в област Бургас. Всичко друго е изкуствено създадено и се насажда, че са много добри, но футбола в Поморие има 90 годишна история. Да не знаете, миналата година честахме 90 години футбол в Поморие. Тоест един клуб с традиции, един отбор с традиции. Треньора ви се върна от една много сериозна визита, където също натрупа достатъчно опит. Имаме пълно доверие на тренерското ръководство, пълно доверие във всеки един от вас. Така че от тук нататък ви сте на път. Успех ви желая и една добра година. Ей, купа ми сте сложили, да, бе. Леко така ти скрещу се подава купата. Ето е купичка. Чисто, леко ти скрещу се подава. Леко, намек, лек намек. Опитът ти гледа. Вратарите, да, вратарите. Вече не за ръцете. Да, да, да. Извидявам се за вратарите. Важен е, важен е вратарите. Не. Да, нощно го режем. Добре.